Хора, вижте какво ми се падна, хора, аз не мога да дишам. Италия, Сием. Хора, вижте! Хора, не знам какъв е това мой късмет, мале хора, не мога да говоря. Хора, чето малко да се успокоя. Хора, мога да ви се заклея, че отворих 5 драфа. Това са си 5 по 3, 15 хиляди. Джема съм дал зета, 106. Хора, така. 123 пейс, 107 шутинг, 133 пасинг, 128 дриблинг, 129 дефендинг, 121 физикал. Хора, мога да ви се заклея тук. Буквално отворих само 5 драфа. Само 5 драфа и ми се падна, хора! Това от 5! Хора, така, сега ще ви покажа какво ми се падна от един драф. Не знам какъв това моя късмет, аз буквално не знам. Това ми се падна, хора, от един драф. Смятайте. 117 от един драф, това е най-висока оверал в играта, хора. What? Хора, на мен принцип ми трябват 100 драфа, за да отворя такова. Да, аз от пътя, хора. Инсейн, хора. Това е... Късмета ми е до небесата. Буквално... Вау. Хора. Аз буквално не мога да повярвам на очите ми, хора. Хора. Мале хора, искам да проверя колко... Чакайте, колко струва, брат? Къде влизам, бас? Пиян ли съм, бе? Хора, искам само... Насием. Май това беше. Не ли? Добре, ще съкне двете. Сием. Направиха. Лич. Не. Къде е държавата? Ето го. Хора, аз буквално го отварям, цъкам 2 пъти, виждам локаут. Така, давам Италия. Сием, викам нещо тъпо. Давам и това, викам тъпо е. Изведнъж, какво, брат? Това е... Хора, аз тук направо разтресох цялата къща. Чакайте, хора. Италия. Два милиарда и половина, хора! Отворили сме 2 милиарда и половина картичка. Това е лудо, хора. Това е най-добрата италианска... не, най-добрата... Холи, хора! Това е... Хора, аз не мога повярвам. Аз не мога повярвам. Вау!
Вау! Не очаквах. Пич. Знаеш на колко е рядко е, брат? Това е... Да. Хора, това е лудо човек, брат. Това не знам аз. Колко аура трябва да имам да го отворя, брат? Това... Пич има 119. Хора, спирам с камерата, защото малко ми пречи. О, мага. Хора, това шансовете от 5 драфа са нулеви. Буквално са нулеви. А от първия драфт да ми се падне 117 са по-малко от нулеви, брат. Пст, не знам. В то мой късмет е, брат. WFC Mobile. Тук, бате, си гледам Ванко и виждам, брат, как паква такова Пал Калбарси 116, брат, си викаме, що не ми се падне и на мен нещо такова? И буквално свършва видеото на Ванко. Аз си играя. Отварям пакове и просто ми дай, от нищото ми дай 116, брат. Holy W, holy. Мала хората са... Брате, поне... Мале къв шут има добър. Опа! Брат! Най-добре ми в отбора! 117-ката, брат ми... Не, червен картон. Добре, моля да съм такъв тапанар, брат. Как ще скарам... Как ще скарам червен картон, бе, брат? Искам да попитам. Как ще скарам червен картон? Това е... Impossible. Какво беше това гол, бе, хора? What? Какво стана, бе? Малене. Добре, доброто, че не си изгледа гола, защото има такива, брат, където правят най-тъпото нещо, брат. Буквално си гледат гола, като вкарат и трябва да го видят, брат. Това е много тъпо. Аз така винаги скипвам головете, пък ако видя, че той си гледа головете, и аз почвам да ги гледам, тъй че да. Какво стана? С глава ли удари, че не видях? Стана страшно. Аре! Брат, как си... Мале, това врата ще уви. Да, ти още почваме дръбня, ако искаш, а? Искаш ли, бе? Пах ти. Брат, поне да вземат да си оправят съдейството, що... А къде се забиш в мен, бе, брат? Мале, това с Роналдо... Бате, какво? Мале, хора, това не е вратар, това е извънземно.
корнер, брат. Мале, сега ако ми кажеш, че тъч... Добре. Добре, няма да си гледам гола. Мале хора, ако загубя, това ще ми е първата загуба от много време. Какво? Не. Благодаря. Да, не. Това е фал. Не, фал. Хора, сега да бия. Вярвам в Роналдо. Бате, как ще стана? Между другото, хора, сега ще покажа. За сега нямам нито една загуба. Чайте да кенселне. Ще хора, така. Win. Но резултат. Win. Драу. Win, драу. Да. Хора, между другото, вижте, тук бих 120 оверал. Нека да изиграем още един матч. Хора, WTFC. Това е... И защо ще ми броим? При положение, че двамата дадохме реди. Не знам. Но да. Пич, то... Не ми изгледа да е чак толкова добър. Като му гледам овералите. Отбор е малко слабичък. Ако наборим кама му си е... Вот. Хора, 7-та минута гол. Добре. Хора, няма много да говоря, защото се залисвам. И да. Не. GG's. Добре. Не. Зле. Мале хора, между другото, това може да влезне. Ако вратаря беше малко усъкътен.
Защо то се казва пат? Пата. No. Мама ти дей, Опа. Да се надяваме, че няма да ме бамнат. Само за една псовня. Добре, не си гледа главата. Що хора, това може след мача просто да си ги изгледаш. Главата, ако чак толкова искаш. Какво? Моля! Хора, видяхте ли го това? Хора, видяхте ли тази града? Хора, видяхте ли? Хора, видяхте ли го това? Хора. Хора, видяхте ли го? Пред вратата града въртват малко... Добре, поне преди това вкарахме, да не падаме много. Брото, пиян ли е, брат? Брат, единия да тръгне, брат! Какво правят? Мале, да са преди мен да ги... Майко... Айде, бе! Yes! Хора, нямаме победа. Нямаме победа. Така да нямаме загуба. Да, хора, вижте. Искам пак да го видите. Хора, вижте буквално. Вижте. Видяхте ли, хора? Видяхте ли каква града? Буквално... Добре, тук не показват градата, ама буквално пича беше на празна врата. Пред вратата можеше просто да влезне с топката и беше реши да бие, да се удари в градата. Добре, но поне след това вкарат. Поне това направи, че тогава щех да го купа някакъв друг футболист, брат. Хора, да видим какво ново. Между другото. Yes. 2 драфа. То не че ми даде нещо хубаво, защото вече ми даде 116. Добре, и сега... Колко има? 4. А не. Да, 4. Добре, отваряме първото. Тъпо. Хора, видяхте ли го пича колко е ухилен? Същия. Добре, между другото, това втория, трети. Вау. Също да поя колко ми даде си ма... Добре, поне ми даде пола. Между другото, ние мога да си купа такова. 10, добре. Холи. Бай.
яйца. Ама то ми дава само тъмното ли, брат? Между другото ми трябваше жълто яйца. Жълти яйца ми трябваха. Така, exchange. Къде се екшенджваха това? Ето го. Тук има 1, 2 екшенджа. И да. Сега ми... Да, точно 4 са окей. Не, тук ли беше? Не. Добре. Траш. О, окей. Сега, между другото, може да ми даде е това. Или е това. Или е това. Или е това. Маля хора, ако ми даде това. Вече ми иска 5 такива. Вау. Абе, хора. Чакайте, ако цъкна тук хисто... Аха! Това са ми всички победи. И равенства се усеща какво победим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 победи, хора. 2 равенства и едното май аз съм лефнал. Защото понякога, като нямам интернет и играта ме дисконектва и се брои, че левкам. Не знам. Хора, една много голяма тъпотия, която FC трябва да подобри. Така, значи, компонента ти левка. И ти трябва да седиш да играеш. Това няма смисъл. Защото по-добре като левне да мога да ти даде служебна победа. Защото, не знам, брат. Това е малко тъпичко. Не е вара има. Точно той колко е варал, не за малко. Маля, хора, това къде го пакнахме. Аз буквално просто си седа на земята и отварям такова, брат. Само не очаквах, че ми даде това. Това е инсейн. Браво на Тах! Ура, между другото, ето защитник Тах е много добър. Има супер висок скок. Той ми ако имам корнер, ако центрирам, винаги Тах ми вкарва главата. Добре, не винаги почти винаги с глава директно. Това не трябваше да пия. Стига да, брат, как ще го усере така? What? Хора, просто... What? Добре, браво. Брат, защо не мога да направят един пас, брат? Едно хубаво пас, че искам. Добре, поне защо пред вратата я губят? Това не мога да разбера. Мале, мамицата... Мале, тази тъпа публика как ми крещи.
Хотспот. Майко. Брат, какъв тъп паза е? Мале, маймка му дей. Брат, дай да направите един тъп пас хубав, бе, брат. Вижте ги, бе, хора! Даже не могат и да спъват хора. Не, хора, ще дисконектна, брат! По-добре ми се По-добре да ми се брои за дисконект, отколкото... Мале, значи... Хора, аз нямам шанс буквално. Абе, хора, ще дисконектна. Така мисля, че ми се брои за загуба. Така да, що иначе ще загубя, брат. 80-та минута, брат. Аз няма как да вкарам да гола. Това е невъзможно. Аз трябва да съм тук най-добрия света, брат, да имам всички да са ми по 117. Целият отбор да ми е с 117 оверала, брат. Даже и така не мога. Това е невъзможно с 10 минути да му вкарам 2 гола, освен ако той не си кара автогола, бе. Това е impossible. Малко ми е тъпо, че дисконектнах. Изобщо не исках да го правя, Добре, вече не мога да играя, нали? Брат, ми е тъпо, че дисконектнах. Ой, брат, тъпата маса, защо се мисли? Мога ли да дисконектна? Не искам да играя. Не искам, не. Не искам да игра, брат. Брат, не искам да му виждам отбора, защото знам, че... Ох, майко. Мога ли да го докарам някакси? Брат, то ако не го бия с хакове, няма как. Или с хакове, или да падна. Това са двата варианта. Хора, това е невъзможно. По това да го бия, хора, вижте го. Мале, дава и оброто, че ми се дава.
Хора, то няма смисъл да играя. То даже ми лаги, брат. Как се очаква да играя? Не. Не, хора, аз дисконеквам, аз... Да ходиш. Пах, че шизнята. Да, ти кажи, че не е излезнал. Окей, брат, окей, добре. Хора, имам шанс, защото е 1-0. Един път играх с някакъв 121 оверала и му водеше с 2-0. И аз не знайно как го обърнах. Ако може играта да спре да ми лаги, няма да е лошо. Хора, вижте бе, брат, аз как се очаква да играя? Той 5 оверала да той паша ме бие, брат. Хора, вижте. Не знам на вас мога да е по-добре, на мен ми е ужасно, брат. Всъщност на вас няма да ви по-добре, защото аз с скрин рекордвам. Това, което виждам аз, виждате и вие. Видяхте ли след това как са... Брат, каква е котка на вратата? Това не е вратар, това е котка, хора. Жуан Гарсия. Това ми хареса. Хора, 70-та минута, аз нямам шанс, ама ай са. Ала хора, вижте сам как ми лаги, бе, брат. Yes! Хора! Това ми е най-дългото видео 30 минути за сега. Хора, равенство, хора! Омага, хора! Това е равенство! Омага! Хора! Не. Срещу 121 оверала равни, брат. 1-1. Холи. Добре, хора. Това беше всичко от мен. Очаквайте още видеа на FC Mobile, на Brawl Stars. И да, хора. Чао.